Здравейте, съм Блектайц, нов епизод към кампанията с Швеция от играта Европа Универсалис 4. Продължаваме там, откъдето приключихме предишният епизод. Подготовка, тъй като доста време мина от последният запис, който направих. По-точно този доста време мина. Вече съм забрал какво съм вършил в тази кампания. Но, избирам нов бонус от религията си. Реши ще пикна дисциплината, въпреки че това може би е по-удачно, ако играе срещу други хора. Но временно ще използвам, тъй като може да ми потреба. Малко евенти имам, които ми дават различни бонуси, това си е добре. Билдам си флот, тъй като ще имам нужда от него. Постепенно трябва да увелича флота на моята държава. Трябва да започна да експандвам в Европа. Ще влезна в малка война тук. Всъщност, първоначално се двумях дали да го направя. След това реших, че нямам избор. Въпреки, че ми излиза малък дизастър, той няма да създаде кой знае какви проблеми. Не е нищо стресиращо. Така че няма да го се притеснявате. Няма да влезем в някой дизастър. Въпреки, че първоначално, когато ми излезе, малко се притесних. Обсаждам Детмаршен. Ще опитам да приключа бързо. Междувременно не прецених, че Австрия ще вкара собствените си съюзници в тази война. Което означава, че влезнах в война с Англия. Това не беше част от плана. Но проблема си е изцяло тихен. Успях да обсъдя Детмаршен. Или както се казва този. Тази държава, виждам, че губя брутално тази битка. Не мога да бия флота на англичаните. С това ще отстъпя, преди съм загубил твърде много от своя флот. И ще видим какво можем да правим. Човек сега да взема, ще взема по-ефтини маркове, въпреки че също други религии пълно са също, че те ще да ми е полезен, няма никакво значение. Да пикнем бонус тук. Се чудих кой е най-добрият избор. Реших, че абсолютизма ще ми свърши повече работа. Въпреки че е рано да потъм към абсолютизъм, но по-добре съм се подготвил предварително. Продължавам да билдам нов флот, пари нямам. Ще не трябва да конвертирам и религия по-малко. Ще настъпя към австрийските територии. Австрия не е подготвена за тази война, поне не е адекватно. Ще върна една от армиите си, всъщност част от армиите си, за да се отърва от австрийската войска, която се опитва да ми настъпи в териториите. Ще опитам да я блокирам и по този начин да не може да се измъкне от конфликта. Това би било чудесен резултат. Продължаваме да им пробваме идеите си. И не обръщайте, пак казвам, не обръщайте внимание на този дизастър, нещата ще се оправят. В крайна сметка нищо фатално не се е случило. Сега ще опитам отново да атакувам флотът на англичаните, които са в море. Този път не са в открити води. Това би трябвало да е по-полезно за мен. Тук трябва да преценя какъв адвайзер да взема. Ще взема просто някакъв, защото имам нужда да имам някакъв. Пристигнаха ми подкрепления и успях да отблъсна флотът на англичаните. За съжаление, толкова мога да настъпя към момента. Успях да стъпя в териториите на Австрия Фейчери. Извиках Франция, тъй като решиха, че могат, реших, че ще ми трябва помощта. Защото имам по-дълъг план как да нападна англичаните. Няма да ги оставя просто така да се измъкнат. Има ново DLC между другото на Европа Универсалис. DLC, което имам и следващата кампания ще бъде на него. За съжаление,
повече време отделям в момента на мултиплеер кампании, които не записвам, защото често да ви кажа, стартирахме няколко кампании и всичките стигнаха до момент, в който просто някой се отказва и с това не ги спрях да ги записвам просто. Надявам се, че се в някога ще доживеем да видим голяма мултиплеер PvP кампания. Но така, няма да вземам точките, тъй като нямам достатъчно инфлуенс на добилитето. Опитвам се да обединя флота, тъй като има нужда. Успях се правя с малка войска тук. И след като Франция на пъпли Австрия, няма какво да ме притесня. Ще изкарам Бавария от тази война постепенно. Няколко държавички са, не са никакъв проблем за мен. Постепенно, трябва да взема и Любек между другото, постепенно се надявам да успея да им да атакувам англичаните и да започна да анексирам териториите им. Това е планът. Опит за мир от страна на Баден. Няма никой, че виждате колко държавички са джойнали тази войска. Реших да намеря Баден къде е. Те са... ето тук. Дори не са в стъдъна си държат собствената провинция. Затова нека ни вземем малко пари. Благодарим на Франция, че си женат този съсед. Ще пилнем клейм на Ярослав. И продължаваме да писваме тези малки държавици. Между от Франция в момента ми води войната на континента. Казах, имам план как да атакувам англичаните, но затова ми трябва помощ малко. Междувременно френският флот е изтикал англичаните, след като аз ги успях да ги отпусна. Ще видим какво ще направя. Ще започна да ги писвам един по един тези съседи, тези вражески държави, така се каже. И успях да стоваря армия в... благодарение на френския флот, това се товари армия в Шотландия. Сега, това не е най-голямото постижение. Бавария искат премирие, доволен съм. Ще поискам парите им естествено и ще разваля отношенията им с Австрия. Не е много, но по-малко победата води до печалба. Австрия под пълна обсада. Дори скоро и Унгария ще бъде обсадена. Та Унгария бе се би на страната на Австрия. Унгария мога да ги изкарам. Всъщност не мога все още да ги изкарам, но искам да ги изкарам от войната. Защото ми даде евент, който ми фрали купища пари. И още един евент, който ми дава избор между адвайзер на промоция и пари. Аз ще взема парите за сега. Така че, виждате колко лесно се стъкнаха тези пари. Буквално от играта ми хвърли парички, за да си имам. Падна първият форт на англичаните и отиваме към Лондон. Тук трябваше да се върна, за да спипам тази английска войска. Превъзхождам ги чувствително, така че не би трябвало да имам абсолютно никакви проблеми да се справя с тази армия. Така и се случи. Ще потегля ни към Лондон. Надявам се успея да ги хвана и след като обсъдих Лондон и вдигнах тази дипломатическа технология, успях да спипам тази войска отново. За съжаление не е достатъчно, за да ги отблъсна напълно. Ще продължа да ги гоня. За съжаление обаче те бягат на север и отново успях да ги хвана. Да видим. Аксес тук, който ми досажда. Ще успеем ли да победим проклетата английска армия? За съжаление не. Не успях. Традиция или гневни съседи. Да видим. Мога ли да... трябва да избера внимателно, за да не сбъркам и да си не бия някой негатив. Най-добре е да взема този бонус, да се запазят точките. Отпадна територия на англичаните, даже не погледнах коя. Не мога да писна още унгарците, така че ще ги изкарам с Whitepiece. Падна Лондон, между другото, се чуете. Дори Франция стовари войска тук, което е доста комично. Така че островът ще бъде ден. Нещо, което трябваше да се случи много отдавна, но съжаление, че чак сега имах възможност да го направя.
трябва да опитам да изтикам по всякакъв начин англичаните от Англия. От тук може и да загубя тази битка. Всъщност никакъв шанс да я загубя, но... имах така на моменти стрес. Ето как се им връзва институция. По лесния начин. Имам Call for Peace. Тук... може би трябваше да си карам войската в битката, но няма никакво значение. Англичаните ще ралтнат към... моят флот покира тук, ще ралтнат към някъде в техните територии. Ще опитам да им взема Лондон. Това е основната ми цел, въпреки че това не ми е Ларгола, така да се каже. Ще взема столицата на Англия. И така ще имам територия на острова. Това между другото мина ви доста агресив експанжън, за който вече много, много не ми пука. Успях да писна Австрия. И предстои да взема тази територия, за която реално се води тази война. Територията на Детмарш. И така успяхме да съберем още пари. Бързо-бързо приключихме с досадниците. Време е да потърсим начин да разбием Commonwealth-а. Поляците не трябва да се развиват твърде много. Ще взема един по-скъпичък адвайзер. Имам възможност да завърша най-после quality идеята, quantity иска да кажа идеята, което е много добре за нас, по-ефтини мъркове. И... ще използваме тези бонуси, за да... Жерно обсаждах Ярослав. Малък буст отново. Просто, така да кажем, имам късмет, умря кралят ми. Така че ще трябва да... търся нов бонус. Ще потърся брак с шотландците и успях да получа кралица. Което е добре, трябва да съм честен, не е... не е лошо. Шотландците мога да ги пребивам лесно. Изключвам само фортовете, тъй като няма никакъв смисъл. Въпреки обсадата на това, на Ярослав ще си набия коалиция и реших, че е по-добре да не ги анексирам, но им взех парите, което пак беше някакъв малък бонус. Бях обявен за ревъл на поляците, на Commonwealth-а, така че ще направя абсолютно същото. И без моята подкрепа, животът на Commonwealth-а няма да е толкова лесен. В момента има трима съседи, които ги мразят, отоманците, Москви и Швеция. По-отделно няма да сме толкова силни, но заедно можем да направим живота на Commonwealth-а истински яд. Чува се кое да взема. Прецених, че адвайзера на промоция ще е по-добре време, но пък нямам пари да го използвам в момента. Така. Ако чуете какъв беше дизастъра, това беше дизастър за... не, имаше специален дизастър, не мога да сети как се казваше. Няма никакво значение, това ще са всички ребели, които трябва да убия от този дизастър. Затова ви казах, нищо няма да направи този купов дизастър, който виждате. Сега ще мога да им пробвам кавалерията. Това ще стана обаче след... всъщност го направих малко, може би не е най-подходящия момент. Няма никакво значение, нямам чак толкова много конница. Но е хубаво, че успях да вкарам малко от изчиста този дизастър, който вече никога няма да ми се спалне. Така че шутът е красив. И приятен, когато няма досадни дизастри. Още че успях да задържа... чуя се дали да взимам галита, но не, не. Няма никакъв смисъл това нещо. Изчистих ребелите. Искат съюз от мен. Нямам нужда от такъв съюзник. Франция ми стига. Този етап достатъчно... достатъчни са ми. Ще опитам да сбия Норвегия, тъй като те са малко далечко. Им пука за тях. Ще опитам да ги анексирам максимално бързо. Трябва да премахна... загубих адвайзера си, което не е хубаво.
сложа морал, сложа и дисциплина. Чувствам се чулих кое да сложа и прецених, че по-добър избор е моралът. Върче времено ще имам негативен инком, защото ще се поправят постепенно. Престиж или админ точки, естествено, че админ точки, които ми позволиха да взема тази технология. И новата идея, която се чудех наистина коя да бъде, трябваше да паузирам, защото не ми даш по друг начин. Чух се коя идея да взема и се реших да взема трейд идеята. Просто с английски канал ще имам доста възможности за трейд и с Любек, и с Новгород. Като цяло нещата започва да изглежда по-добре, въпреки че Балтикс и в момента ми трейд центърът, ще го преместя по-нататък в Лондон. За момента трябва да се справя с Холандия. Ще взема аксес тук и войската ми ще настъпи към Холандия. Няма да е особено трудна война, както виждате, това просто беше въпрос на време. Чудих се кое да взема и ще взема също другите религии, тъй като съм протестант. И да сега да скажем, може да си го позволя. Отивам да довърша остатъците от Норвегия, ще писна Шотландия. За съжаление, над 100 скоро ще ми иска, за да ги събчегейтна, така че няма никакво значение. Ще ги накарам да ми да си платят, така да се каже. Чудя се какво мога да им направя лошо. Но в крайна сметка реших, че няма смисъл да правя кой знае какво. Просто ще продължа да ги тормозя. И ще опитам да анексирам колко се може повече от Норвегия. Тук малко ми се заформя коалиция, така че се чудех дали е добра идея. Почаках малко. Коалицията много не се редуцираше. И реших, че твърде много чакане не е на добре. По-добре да рискувам. Реших, че ще рискувам с този договор, да видим какво колко коалиция ще ми набият реално. Дали ще им се рискува за война с мен. Започнах да импровам трейд идеята. Тя ще ми бусне още икономиката. И от тук нататък нещата ще започват да изглеждат доста грозно за някой от моите съседи. Така не, че няма да им позволя да ми направят коалиция. Пък дори да направят, ще я спра докато е време. Отоманците сбиха Commonwealth в този момент. Нещо, което се опитах да обясня малко по-рано. Очакваше се отоманците да направят пуш срещу Полша. И тъй като съм напълно готов, искам да проверя какво ще влезе на страната на Полша. В крайна сметка ги избих, но за тяхно съжаление съюзниците, които влезнаха, не бяха чак толкова много. Което може би до някакъв степен е доста смешно. Доста пари ми искат тук, за да влезнат като кондитуери. Аз имам достатъчно армия. Не ме притеснява въобще факта, че ще ми набият тяхната си армия. Опитвам се да махна проклетите евенти, които продължават да ми се спалмат. Отивам да сичвам. Всъщност част от съюзниците ми влезнаха, но те не са толкова сериозен проблем за мен. Франция влезна, ми даде Royal Marriage, което си е добре. Пъта се да сижа възможно най-много територии и фортове, преди отоманците да са успели да ги писнат. Да успея да ги сижа, искам да кажа. Трябва да успея да взема възможно най-много сижа, включително и териториите в като Варшава. Искам да успея да ги обсъдя. Чува се кой бонус да взема, така иначе мога да пусна лоялтото на клерчето. Чува се обаче как да го направя. В момента съм взимал точки, но това беше малко грешен ход според мен на този етап, но няма никакво значение. Мога да изфармя малко точки сех, но няма никакво значение, просто че сказвам, мисля, че ми скликнах тогава малко. Ще взема още един мърчант, който
ще разпределя, естествено. Малко сбърках с дип от с админ точките, но буквално бързо да цъкам и не ми се получи много добре. Реално не трябваше да го правя по този начин. Military технологията ми е вече 15. Се не е спаднал толкова много, колкото ми се иска, но няма какво да се направи. Тук ще приключа тази част от кампанията, надявам се да ви харесала и до следващия път.